Здравейте, пичове, здравейте, аз съм Нико и днес играем в нашия сервер Craft Mania. Защо не играем в пакта? Еми защото сервер ще започне чак на 12 ноември, така. Добре, значи, освен че днеска имаме доста работа по горния остров, имаме да сложим някои работи. Е, тука. Сложим, е, така, така. Оп, тук има. Такова за убиране. Така. Значи тук ще оставим торча. Не, няма го оставим торча, ще оставим арм меча. И ето тук. Ето тук. Мога да си гледам. Ето тук слизам. Бе, това е последното блокче. А, да слизаме сега. Така. Да отидем да половим малко риба. Па, риба. Е, то па нема тук, тако. Бе. Ами, няма фейса, това е лошо, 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 лошо. И така. Сега ще се подготвим на хубаво за път. Защото трябва да се подготвяме за път, така. Впрочем няма какво да се подготвяме за път, ето го пътя. Така. Фармиш. Да се съберем малко дръвца и това е. Значи, добре, отръгнахме едно от дървце и това е. Значи, Твонча е сега тук. Е, тук да ще, няма да е лошо да си направя такова. Си направя. На такова. Добре. Ето точно такова да се направя. Ето тук. Да, тук слагам такова. Ево. Тук така. Е, тук така. Окей. Няма проблем. Всичко точно. Даже имаме и тук къщен ход. И тук имаме ходче, изходче. Изходче. Изходче.
Изходче, пътте, изходче, няма такова, няма пролей, няма пролей, няма пролей, няма пролей. Тук има някак, тук има още. Как да се такова? Блажно. Окей, нека да сложим вратички, ей там. Те ме слушат най-добре. Едната ми е другата. Пак приятелцето. А на Баби Гъл. И на Баби Уел. Баби Пластик. It's fantastic. Look at my hair. Now there's me in the way. Imagination. Like my fundation. Let go, Baby. Let's go. Пет, шест, окей. Ето това ни трябва за... Ето тук. Две, три, четири, пет, шест. Екстра. Някакво се притеснява ми. Всичко е тип-топ. Всичко е тип-топ. Три врати. Това е за по-сигурно. За по-голяма сигурност. Така. Аз па си изхарчих това. Нищо, да вземем поспим това. Оставяме всичко. Обете 4-5. Така. Така. Добре. Добре, значи... Направихме там изхода входа с три заграждения, да е по-сигурночко. Сега отиваме до горния остров. Впрочем не. Къде ми е лодката? Добре, отиваме. Бе тука. Мога да си блъскам лодките, така че... защото тук си е моя зона и виж, мога да си влизам от... Мога да си влизам от тук, да си ходя на там. Да си ходя и на там. Я гледайте как е направо, значи дърво, дърт, дърво, обикновено дърво и пясък. Доста така стилно. Съм само втори лео. Знаеш ли какво? Да, копне малко. Да. Копнеме. Дали бе копнем? Или е копнем? Бе, дай ще копнем насам. Ще копаме насам. Оп, и ен топчове. Окей. What iron? Окей.
Леле, това ще е един стак, два стака почти. This is so cool. Така. Песе! Добре. 50, 54, 55, 56, 57, 58, 60. И едно. И нека да видим колко ще стане. Значи. Едно, две, три, четири. Два стака ти се равна. Не. И седем марана. И сирус. И сирус. Сирус съм. Окей, там аз съм такова. Така. Давай. Окей. Двойсен отбой. Тук сега да вземем този айран. И да си се връщаме. Ето за това. Сме тук. 6, 9. Сами тази въглища. Обаче първо си оставам камъните. Така. Ето ни ги въглищата. Те са точно толкова. И ще има фуил за всичките. За целия айрон. И така след като се изпече айрон, предлагам да свършим епизода. Защото не ми се занимава. Не ми се занимава. Ей са третия айрон. Си прежа на тръщи това е. Ето как горе на високото. Си отрежем на дърци това е. Бърз след като си вземем айрона, който е готов. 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 Така. И време а направим това. И сме готови. И така, хора, мисля, това да бъде всичко за този епизод. Надявам се ви харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите един коментар, един лайк и един лад. И не забравяйте да сте камбанката, да не спускате клиповете, които качвам. Благодаря ви. Ще се видим в следващия клип. Чао!